И така, здравейте отново, дами и господа, аз съм Дан и днес имам да ви кажа една за мен е добра новина. И съм много голям и продам ето моето, който го искам. Само ще кажа някои неща, които съм сменял. Така, тази спирачка не е оригинална. Ето тази е оригинална. Чакайте. Но ето тук се е прекършила. И ще смена като ето тази. Така. Нали, който иска за 240 лева. Гумата, вътрешна и външна, са нови. Капата е нова, чисто нова. Стойката си е наред. Тук не съм сменял нищо. Тук само ще смена и тази спирачка. Шималото е по-хубаво тази. Само да ви кажа. Тази ми е втората спирачка. Оригиналната и та. Така. Чакайте. Да беше. Да. Ето тук. Знаете, че моето. Сега ще ви кажа, че не е с дискови. Ето тук е с чисто нови гумички. Затова за цената съм го взел за 250 лева. Човека каза, че в това състояние добре си е, супер е. Продам го, нали? Вие ще си го вземете от Герман. Нали, ще откоте пари и... Човека ми каза, че струва 240 лева, 10 лева вътрешна и външна е 2 лева, капата е 1 лев. Не, и тя не, вътрешна и външна 4 лева общо. 4, имаме 8 и 1 лев за гумичките и 1 лев за... Не бе, с тя съм го обърквал. Това точно 2 лева. Това е 4. Това още 1, 5, 6, 7, тук малко 8 и тя 2 лева са за където е карано. Така, ето мога даже да ви покажа монтисьорите. Не са ръждясали, но е малко мръсничко. И седалката е удобна, мека, оригинал. Гумите са перфектни. Така, това не е оригиналната гума. Това е оригинал. Ще взема като унази там, предната оригиналната, ще взема за това, защото тази виждате много е изтъркан, което ми е дал така. Сега само да се върна вътре. Така можете да чуете някакъв шум, който е много гадно, да. Така, това е моето бюро, да, там имам Черноморец, баща ми имаше имен ден. Колоните и това го правих, но е грозно, според мен. Така, само да се мърна. Виждате ли това бюро? Така. Ако можете да прочетете, аз ще ви го прочета. Трябват ми почти 20 лева за мишката, USB-то и слушалки. Да. Мишка съм си намерил на Каньон. Мишка Каньон, USB дял Коледа за шина и слушалки пак на Каньон, които са много перфектни. И това го правих в училище. Ето. Сега пък... ето го. Ето това съм го правил. Това не съм го правил, аз съм мой приятел. Виждате обдумниците, но... Иначе горе-долу готино. Не ли което е гадно. Виждате моята каса. Да отворим. Изчакайте малко. Ще гледате за малко нагоре. Не, по-скоро няма. Ето.
само кинтите, имам още малко долевки, имам още... Имам... Просто. Така. Тука. Ще излагам на Черномореца. 2, 4, 6, 8. Изчакайте, че... Питате се защо имам 8 на 10. Ето. Това е един отговор. 6 ми трябва. Значи 8, 9, 50, 10, 10. Чакайте. Да. 10, 30. Така. Трябва ми 80. Добре. Така, ето го. Значи, ето тук. Това съм го залепил с тиксо, което не лепи. И така Като ми вземат лаптопа, ще правя интервю на него. Той за сега, щом си го оставам и си го прибирам, ще стои тук. Да, ето долу какво имам. Така. Нещо не е много хубаво. Не, даже ще ми е идеално. Малко ще ми е малко. Защото... Добре, това падна. Добре, това... ще спръкали, па и пак ще се върна. След малко ще се върна. Така върнах се след няколко минути подарили там, нали, пари. Чекмеджето ми беше трудно. Сега... Чакайте малко да видя. Искам да ви кажа едно нещо. Тя слушалки са на Ферари и ги продавам за 5 лева. Да, на едното го няма това, а на другото го има. Да. Взел съм ги от Гърция. Много са хубави. Но ще ви ги смъкна на 3 кинта. Аре на 4, няма повече. Аре на 3. За да. Защото имат лека повреда. Тази защото щом го включите, къде е това USB-нце? Не точно нещо. Щом го включите, трябва да се лекичко така да го натискате. Щом е включено, защото иначе не работи много хубаво. Чува само от тази. Но понякога, щом го нагласите правилно, се чува от двете. Така. Това може да смъджи, изчакайте. Така. Да, само да ви покажа какво съм доста време го имам на Instagram, на PlayStation, защото сега нямам време да снимам, да съм снимал няколко полицейски, няколко не. Хари Потър. Така, нека съм да... Така. Тук ли книжката? Не. Така. Само да разпъна ето тази карта. Добре, ще се върна, що ме разпъна. И така върнах се, разпнеха, беше много трудно да разпъна. Така, това е самата карта. Ето тук, където е този, не трябва да идваме. Има някакво зло. Не такъв зло, къде искам да бе Хари. А тук е снимката на Хари Потър и всички актьори.
А най-отпред е Хари Потър. Изписано долу. Така, това беше от мене. Дайте лайк нагоре и искайте и пишете дали искате още клипове на ревю и да правя някои неща, като си закупа този Бенхикс, ако ще го пусна някъде и да се обявява, по-натам ще направя клип, ще има в клипа описанието къде съм го пуснал и дали искате да го вземете. Поръчка няма да ви го поръчваме, вие идете и си го взимате. Така че, чао и довиждане!